когато е последен и попасе купа. Болден! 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 Мисля, че напълно обосновано се представихме. Първото по време мисля, че е отборна ЦСКА игра по-добре. След наши индивидуални грешки си вкараха два гола, но второто мисля, че и вие видяхте тотално вероятно отбор на ЦСКА. Ако си бяхме вкарали положението, резултат ще е поне хикс. Беше ли пристрастен съдията към този отбор? В принцип, не искам да коментирам съдите, но в цял свят, така според мен, на по-добрия отбор, на по-добрите отбори съдите помагат, дават им по-нормално. Просто това видно, че им помагат в такива тънки ситуации за фалове, там също или не на второто два фала не даде. Просто мисля, че първият гол не съм гола наши, където обмениха първото по време, не съм отделял, но мисля, че нямаше засада. Вие ще коментирате, аз не знам какво мотива. Мисля, че се получи добър матч. За жалост не можахме да опозитираме шансовете, които имахме. И след като не успееш да отбележиш гол като отбор срещу ЦСКА, е нормално да загубиш. Получи се един доста хубав матч. Двата отбора имахме доста положения. Днес късмета ни беше на нас, обаче се надявам в следващия матч да се вдигнем и да покажем нашата игра и да успеем да се вкарваме положенията. Можете ли все пак да спечелите? Имахте два отменени гола заради засада. Ами, според мен имахме нашите шанси, както казах. Но се надявам в следващия матч да напокри късмета и да ни влязат положенията.